тук беше на брат ми, тук където е сега, като дой някой на гости при мен. Али Али е първият, който вижда пламъците в родната си къща в село Горно Новково. Отварям вратата, гледам, че нещо пуши, дим, червено и не можах повече да видя навътре. Излязах навънка и тук един комшия ще оттича до тях, взема маркуч, после дойдоха те, оливаха тук, не можах да направят нищо. Много хора от селото идват на помощ, както и няколко противопожарни екипа, но не успяват да спасят къщата на семейството. Пламъците изпепеляват абсолютно всичко. Извън село бях, на работа в пластина на малини. Моите сестра звъннала там на стопанката на нивата и ме докараха си по пътя. Още видях, че тази къща тук стаята по то вече и нагоре слиза дима. Семейството сега живее при сестрата на Емилия, но тъй като нямат средства сами да възстановят дома си, разчитат на помощ. Когато разбрах, аз реших, че трябва да се направи нещо. Нито някой ме кара да го правя, нито нищо. Аз просто го имам като някакъв ангажимент, като не бих казал дори задължение, но моите ученици са си като мои деца и аз трябва да направя това, което трябва да се направи, да се помогне по някакъв начин. Близки приятели започват дарителска кампания в подкрепа на семейството от село Горно Новково, което загуби къщата си в пожар.